Хареса ли ти играта на Левски срещу Живина? Еми, не. Не ми хареса. Еми, защото играем бездарно. Няма идея в атаката. Много безидейна атака имаме. Еми, то така беше и преди. Се оправят ли нещата? Еми, с времето ще се оправят. Ако задържат Кокала, ако не го изгонят като Вили Вуцов за 2 месеца, ще се оправим. Според теб той трябва да остане тренер? Ми, трябва да остане. Той умее да ги нахъсва. А нови футболисти в атака? Ами, ще трябва. Според мен ще трябва. Зимата трябва да вземат някой. Ами, не е много честно казано. Трябва да ни вкарат гол, че да заиграем. Когато наложа опре до Кокала, чак тогава. А трябва ли да остане Кокала треньор или? Не трябваше да махат още Вили, ама щом него си избрали, нека седи. Както на времето смъри, ако помните. Почнахме зле с Беверен, на 90 годишнината без купа и титла. Остана и направи големи неща. Трябва повече да се разчита на треньорите. А трябва ли нови нападатели? Ми, може би един, максимум. Защото иначе стават много и няма смисъл да държим толкова много хора да плащаме заплати. А качествени ли са според теб тези, които са в Левски в момента? Те, че са качествени и качествени са. Идеята е, че не са във форма. Иначе има какво да дадат. Мисля, че не е толкова важно дали е била добра. Важното е, че постигахме някакъв добър резултат турнир. Мисля, че в крайна сметка ще се класираме. А по принцип трябва ли да има някакви промени, да речем Кокала, трябва ли да остане треньор, трябва ли да се търсят нови нападатели или те са достатъчни? И Кокала сам ще си избоива оставането с влизане в групите и постигане на добри резултати срещу Локо София, с Витекс, евентуално след това дербито с ЦСКА и така. А нови футболисти не? Нови футболисти в центъра на терена задължително. Просто дефензивните халфове не са достатъчно обиграни. Но това е ясно, защото те са млади момчета, не са играли до сега заедно. Може би трябваше един класен футболист там. Също така, един разиграващ халф ще ни свърши добра работа. И в матча в Жилина до 70-та минута, след 70-та минута не. Значи според теб играта на отбора се подобрява вече? Да, малък възход, но треньора не сме за него. В смисъл трябва нов треньор ли? Треньор, да. И ново ръководство. Тодор Батков не е точен човек. Не ни допада на цялата публика. А нови футболисти трябват ли или не? Може би отбора разполага с добри футболисти, с 1-2 попълнения, нещата ще се оправят. Значи според теб отново проблем е треньора и Батков? Проблем е треньора и Батков, да. И срещу Жилина може да се каже, че в началото на матча тръгнахме добре, обаче след това много се отпуснаха. Пак както Велев каза, 10 човека и край матча свърши един вид. Трябваше и да тисме си ги бием още там, според мен. А като цяло има ли подобрение на играта на отбора или не? Днеска ще си каже. Днеска ще си кажа, защото Жилина, много се говори за Жилина, че сме били добри. Днеска ще си поличи. Също Локото не може да играем последните пъти, но ако бием днеска, значи сме добре. Трябва ли да остане Кокала тренер, защото така малко феновете са развоени. Едните казват да, другите не. Аз съм твърдо за. Твърдо съм за Кокала. Еми нека да му се даде малко време да видим какво ще направи. Все пак 6 години е тука. Бива играч. Треньор 6 години. Надяваме се да докаже това, което е. Трябва ли да се вземат нови футболисти? Винаги трябва. Нови футболисти винаги има нужда, но ще видим господин Батков да развържи кесията. Ако бием Жилина. Така обеща поне. Да взимат който трябва. Аз услиша, кой ще, Масо услиша, да взимат някой и да прави играта. Само Левски.